търсите най-различни игри на ниски цени и най-различни скинове и подобни, посетете kingwin.net. Kingwin. И здравейте, хора! Аз съм Жакоба Гил, добре ще видим, зад който ще играем една по-различна игра, която е Yet Another Bedtime, която е игра на Undertale. Сега ще разгледаме, само че малко бъгва и има малко неща, които са... Не искам да се видят, но явно ще се видят. Така, само искам да проверя нещо. Ева, си игрица. Бе. И така, нека започнем. Така има някакви босове. Това е най-трудното Double, The Trouble. И ми се започна с... Undyne. Ето виждате как тук пъква е това. С това аз ще направя така. И ето вече сме в играта. Опа, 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 опа. Сега играта е такава, че трябва да избягваме посовете като око. В реалния око и живот. И сега аз би хопвам. Хоп! Опитвам се да е. Нещо такова правя. Опа! А сега. Ой-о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 й! Умразвам да и много ме плаши. Не си го и помисляй, брат. Ауч. Ауч, ауч, боли! Това боли, бе! Това боли, бе! Дай не много силно, не мога. Не знам как мога да я бия, но... Не си го и помисляй. Ах, шит. А, шит! Стига! Не! Спри се, бе! Моля те! И съм ти. Не, вече не е мпти. Аз ти казвам, че не е мпти. Опа. Фак ю! Сними някаква така, бе! Шит. Е, така става. Добре, пак опитвам. Ауч! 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 Добре, здрасти. Не, моля те. Къщата ми не е натам. Моля те, не ме следвай. Нека отидем у вас. Просто у нас не е хубаво. Много съм разхвърлял. Извинявай, просто забрай, че ще ми ходиш на гости. А така, аз. Аре са у вас да отидем. Опа. Не. Моля те. У вас на небето ли е? Абе, ай стига, бе! Може ли да ме заведеш у вас? О, но. Заклещен сам. Уй! Шет. Трябва явно да се върта около нея и да се опитвам да я хитна. Опа, тя твърде. О. Но, моля те, не, шит. Ой. Фак! Шит. What? Не мога да се движам! What? За момент не можех да се движа. Ям нещо ми пъкна.
Йо! Най! Защо ми го причиняваш? Не, моля те. А, каза ти, че у нас е мръсно и не съм чистил от 1001 години, бе. Абе, аз на кого говоря, на вятъра ли говоря? Не. Аз кого ти говоря, бе, майко, майко, колко си тъпа. Не си тъпа. Да, аз съм тъпанара, не мога говоря, бъркам думите. Но то хайше, лично ми казваш, ауч. Не. Моля те. Моля ти се, де. Моля ти се. Айде, де. По дяволите. Така реших да се пробвам също. What? Също. А, гастър. Опа. Реши да се пробвам също гастър, който не е толкова силен. Не. Уф. Хело, мадафака. What? Не, каквото? Какво беше това? Помощ! Що съм кара? Опа! Не. Задъра. Ай, стига, бе. Оу. Дома гледа. Майко. Просто 1000 гастър бластъра в едно мацелът. Ето отново. Обаче това са трима. По-точно имам предвид 3 гастър бластъра. Не. Тъкно като му идвам, той пуска това. Тъкно когато му дойде, той ми пуска това. Ала. Ой! Вау! Я тупая. Пак що удара? Защото съм мяк. И пак що удара, защото съм мяк. И... Долу ли искаш да те удара, бе? Отново? Добре, де, защо тук са толкова силни? Не разбирам. Не. Айде, моля те, не. А, ние сме приятелчета, не помниш ли? Не помниш ли в детската градина какви добри приятелчета бяхме? Не помниш ли, брат? Братко. Бяхме най-добри приятелчета. Не помниш ли, бе? Фук ю. Не трябва да е емти. Не е емти. Защо? А, това е ужасно трудно. Добре. Ауч. Искаш да ти... Идвам ли? Бе! Момиче! Ти си умен. Наистина си умен. Не исках да те обиждам. Извинявай. Дай ми прегръдка. Плашиш ме. Ой, извинете за това, просто навънка е някакъв супер вятър, ако се чува нещо изобщо на типа. Защо бе, бяхме приятел, че не си ли го спомняш това, бе?
Не, тази е страхотна буря. Ауч. Ауч, бе, за какво ма цепиш? Не, няма да игра така. Брат, той... Не е честно. Виж го, бе. Не е честно. Не си честен. Гастър. Бяхме най-добри приятелчета за винаги. Казахме си, айде да сме БФФ. И ти каза, окей. Сленя ти. Тъп. Шанс. О! Вижте! Как му я скипнах тая атака? Няма как да я скипна. Имах предвид. Естествено, че ще умреш, що пък не... Ти можеш ли да се измориш? Ти измориш ли се? Измаряваш ли се? Гаста, чуй ми. Измаряваш ли се? Айде, кажи де. Каза ми го вече, не. Не се. Ауч. Плашиш ме. Сам, какво ме гледаш? Бре, нека пробваме някой друг. Като, например, Азгор. Окей. Здракъпа. Добре, явно няма да се бия с Азгор. Учтивия. Аз ще се биня с... Санс. Ето така. Хей, Сенси, пези! Не е честно. Сам се твърди добър. What? Не е честно. Това вече не е честно. What the fuck? Какво е това? Ауч! Каза ауч! Санс? Изи пизи си! Знаех си! Нинджа! Атака! Да ти пикам на нинджа! Санс, здрасти. What? Просто не знам какво кажа. Шит. Е, това е.
Ай, стига, да се, що го правиш, бе? А, ето какво ме е убивало тогава. Бум, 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 бум. Омага, брат. Омага. Пак ли трябва да се спомням за тази ниндзя? Атака! И пука! Знаете ли кой да съм пробвал? Знаете ли кой да съм пробвал? Омега Флауи! Не, не, не. Не, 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 моля те, моля те. Не, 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 а не исках да казвам Омега Флауи. Просто се шегувах малко така. Просто вато се шегувах, нали? Казах, че малко се шегувах. Казах, че малко се шегувах. What the fuck? Е това. What the fuck? Е това. Съдърв. Не! Как? Как да ги избегна тия? Ясно как. А, някой звъни. Ауч. Ауч. Аз всичко го изядох. Аз изядох всичко. What? Това е просто невъзможно за убиване, брат. Да, ето, вижте, вижте, аз сумирам то. Това е The Impossible Ding. Това е The Impossible Game, брат. Някакво супер Impossible играта. Просто нямам думи. Добре, сега ще опитам също Гастър. За край на епизод. Къде гърбиш, бе? Вижте го как гърби, брат. Значи, вау, баси гърбача, брат. Просто нямам думи. Вот на Макс Хилт съм. Много повярвам. Вот как ми... Мисвам атаките. Имам предвид как ги... как му доджвам атаките. О, о! Нали ще успея на овид? What? Това няма как да... Това няма как да го успея на овид. Добре. Това беше невъзможно да го направя на хит. Така че... Трябва така лека по лека да го... Добре, успявам, може да се каже. Може да се каже, че успявам наистина. Добре, добре. Сега добре се справим. Може би. Може би не. What? Това беше хакерско. Това беше хакерско. Не, спешъл атаката. А, не. Хоп. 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 Хайде. Не, ето. Ей, тук съм. До тук съм. О, не, аз ви казвам, но тук съм. Така че, ям пая, не ми пука. Добре, задъра. Задъра къпа. Как ли ти е, бе?
Явно му харесва да ме мучи. О, сега пак тея. Добре. Сега пак тея. Аз само е така смърдам. И дочвам. У! Мале, за малко. За малко! Ой-я! Ой-я! Също трябва точно. Няма как. Е, не. Не успя да го точно. Е, това е също. Само свършим. О, добре, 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 добре. Не е зле, не е зле. Не може да е зле това. Виж, ето го. Аз дори не го виждам. Толкова съм далеч, че той не може да ме... Ау, че стрелваме. Добре, я леко-леко ще трябва да се приближавам до него. О, моля те, моля те, моля те, моля те, моля те са, моля те са. Ах, добре. Кушам, пуснеш се, кушам, пуснеш се. Кушам, пуснеш се, кушам, пуснеш се. Кушам, пуснеш, бе. А, не, не, не! Не, не е тази, не е тази, не е тази. А, не, брат, не. Добре, добре! Това беше добро, о, но... Това не е добро. Това не е добро. Моля ти са не... Ще се наложи от тук нататък да дължи на всяка атака. Добре, тази е. Може да се каже лесничка. Това е хора, надявам се клипът ви е харесал. Ако е така, дарете един лайк, абонирайте се и бай-бай!